Близо 9000 са моторните превозни средства на територията на страната, проверени в рамките на полицейската спецоперация за контрол на движението по пътищата. Това сочат междинните резултати от акцията на МВР. Акцент в нея са употребата на алкохол и наркотици, както и управлението на автомобили от неправоспособни водачи. Контрол е извършен на над 11500 шофьори и пътници. Съставени са над 2500 фиша и над 640 акта за установени административни нарушения. По метода линейен контрол са проверени над 2020 моторни превозни средства и над 2400 водачи и пътници. За установените нарушения са съставени 618 фиша и 188 акта.